Възпоменателните прояви започнаха с отслужването на панихида в памет на Васил Левски в храм Свети Йоан Рилски. Да се преклоним и се гордеем. Имаме апостол на свободата, апостол на революцията, апостол на бъдещето. Дяконе, прости ни и се спомни за нас. Бог да прости, дякон ти имаме. Преклонението към делото на Левски се пренесе пред неговия барелев в центъра на града. Там прозвуча откъс от стихотворението на Дамян Дамянов «Следите на апостола». Две следи в снега, най-чистия сняг, от въжето до всички години. Научи ме, пресвети апостоле, как по следите ти пресни да минам, за да стигна до твоя върховен живот и да върва дългът и грамаден. По традиция пред барелефа на Васил Левски бяха поднесени венци и цветя в знак на почет към неговото дело. Стотици граждани се поклониха пред паметта на апостола на свободата. Сред тях бяха кмета доктор Дарин Димитров, народният представител Теменушка Петкова, областният управител Гергана Цонева, председателя на Общинския съвет Тахир Тахиров и представители на различни институции. Днес се проведоха и много инициативи в населените места в общината, посветени на годишнината от гибелта на Васил Левски.